Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем Garry's Mod Pedo Bear и докато педото все още е замръзнало, искам да отговоря на един доста често задаван въпрос, а той е как мога да играя Pedo Bear. Ами Pedo Bear не е самостоятелна игра, това е мод в Garry's Mod и реално трябва да закупите Garry's Mod, понеже се купува. Ако се изтеглите от Zamunda или от някой друг пиратски сайт, няма да можете да играете мини играта, така че да. Вече ви отговорих. А сега да внимаваме от педото. Освен това искам да благодаря на човека, който ми донейтна току-що 3000 точки. Това е Jury Cute Girl. Благодаря ти много. Тя ми даде 3000 точки. В момента имам 6000, така че мога да си закупя онзи скин, който исках. Чакайте, боря се с съпротивлението на тази гадна парзалка, обаче наделя. Пусти ме бе, пусти ме да мина. Моля ти се. Няма, май няма да успея. Ако се кача тук горе, може би. Не, хлъзга се. Опа. Клопнах. Абе, тук не беше ли по-дълбоко? Добре, аз го помня да е по-дълбоко. Те май бягат от педото. Да, видях, че ми даде. Мерси, лофи, за теб. Ето го там и сега ще вляза в една от туалетните да се преоблека. Също това ме е съблекалния, ама все тая. Прилича на туалетна скинс. Бум, бум. Сигурен съм и вече съм шадълче. Проблемът е, че аз не мога да се видя. Трябва да включа third person. Другия път ще го включа, така че да си знаете. Вече съм шадълче официално. О, педото се приближава към мен. Преследва някаква невинна жертва, която го баламосва там. О-оу, ама не идва на тук. Бързо! Уии! Той точно на тук идва. Оле-ле. Чакайте, аз ще се кача горе. Оу, умря ли? Не. Просто потъна. Айде! Точно на ъгълчето го спипа. Дай да му таунтна. Ще ме видиш и мечко. Не, май няма да ме види. Той ще ходи и там. Там горе. Те винаги стоят там. Как скачаш? Аха, ето тук. Пум. Тази карта не е то. Оу. Изкарам я къла, стикмен. Гледай къде си застанал. Айде, хоп. И сега, ай. Мога да отида до там. Само дето мечката не знам къде е. То останахме малко живи, не сме кой знае колко. 6 човек. Очаквах повече да сме все пак. Оле-ле! Оле, не. Е, това във водата е голяма грешка. Айде! Изчезна. Станахме 5. Hello, man! Какво правиш? Ух, щях и аз западна. Всъщност той оттам може ли да се качи на това? Може, ама ще му е малко трудно. Така че може малко да се поебаваме с него. Айде ла. А, всъщност не може май. Супер. Ого, тръгна. Тръгна и... Защо си толкова бърз? А, what? Не знаех, че може да това... А, леле, аз започваме с първи рунд, леле, мале, то сме 5 човека на кръст. И сме на паралаксчето вече. Чакайте бързо да отида на онова място. Да видя първо там дали е сейф, пък после да видим къде ще ходим. Така, тук като гледам няма никой. Опа, фейл! Какво става, бе? Нещо не мога да направя нищо като хората. А това куче не спира да лае. Чували да го набия след малко. Сега трябва да внимавам, за да не бъда изненадан. Хило? Проблема е, че тук има много завойчета и не се знае реално откъде може да ми дойде. Малко гадна картичка, ама. Бягай ми, викат. Добре. Бягам. Хело, стикмен! Тук сейф ли сме? Ого! Да. Браво, мечко. Абе, защо ти пак си мечка, бе? Беше преди малко, май. Не съм сигурен. Не помня вече. Толкова ми е памета на мене. 5 минути и... Не помня вече. Алексчо, се щупиш, брат. Като лего си. Само на... Бум.
Добре, слизам, защото очак! Абе, брат, какво правиш тук, бе? Започваме с втори рунд, където отново не съм педал. Вече почвам да мисля, че тази игра просто не ме харесва. А сега ще се качим на онова хълмче, защото ако тръгна да ходя на там, може и да ме спи по пътя. Малко турбо тук включвам. Въпреки, че той може да е горе. Ей, конче! А не си конче. Защо ми се привидя конче там? Нямам идея. О, тук сме само момиченца и аз. Няма, спокойно. Не клякай така, ей. Не клякай, защото... е невъзпитано. Просто виж се как... О! Ето затова ми се е привидяло, че е конче. Абе, смъкни си малко тази поличка. Ей, там каквото е. Ужас. Какво неуважение само. Пък и остава пунктир. Ти да не си Хензел играте. Май те подгони, а? А? Нещо гледам, тръгвам да бягаш. Знаете ли какво? Аз качвам след. Опа, чакайте. Искам само да таунтна. Три. Не мога да таунтна, фак. Три. Две. Едно. Let's go. Пум. Добре, чисто е. Пускам се от тук. Минавам. Малко газ давам тук. Няма го. Уш. Сега да видя на моето място. Сигурно ще се окаже под мен. Какво чакаш? Оу. Той е минал там. О-оу. Фейл. Добре. Добре. Това ми хареса. Това ми хареса. Мале, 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 мале. Чакайте да се спусна от там. Таунтвам. Добре, че тази мечка беше малко сляпа. И сега отново ще опитам онзи скок. Дано не се проваля. Няма как да видя дали е долу в момента. Ще таунтна. Оп, пак го фейлнах. Какво става, бе? Не си ми видял. Shadow Hex, не! Някой ме спектейтва, мен, някой като ме спектейтва, ви да ги фейлвам. Остарахме 6 живи. Има ли шанс да е тук? По принцип има. Той тръгна нататъка. Минута и 30 секунди. Не, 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 само не ми го довлича на тук, само не ми го довлича. Натам няма къде да ходя. Той мина натам. Аз захващам натам и отново ще пробвам онова скокче. Хайде, моля ти се, нека силата бъде с мен. Плиз. Хале, хоп! Почвам да се изнервям. Какво бе той да не отиде там? Защо се смееш, ей? Чакай, идвам след теб. Пази ме! Господе, пази ме. Не знам от какво бягаш, обаче виждам, че спринтираш, затова и аз ще включа спринта. Ааа, когато е набързане ми става, когато не е набързане не става. Три или какво? О, ще ми тън... О! Мускули ли показвам, а? И аз мога! Ма не знам как. Оле, не мале. Какви си тия глупости? Ей, това е кончето. Дето го обърках. Ето вече... Тука стара е баси тройката. Така. Започваме трети рунд. И... Не сме отново педо. Имам чувство, че дори да си оставя компютъра цял ден включен в сервера, пак няма да съм педо. Не знам. Но... Какво такова? Що е писано да бягаме, ще бягаме. А-оу. Явно никой не ме е гонил. Я да видим сега. Хило? Ти беше преди педото? О да, ти беше. Ти ме уби. А не, също с предния рунд беше ти. Добре, се тая. Да видим... Той не бърз... Ай. Тука има ли нещо?
Чисто, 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 давайте, давайте, давайте. Айде, Димитри! Хм, пускам се надолу. Така, направихме го. Тук имаме някакъв човек, който ни приветства. Това нещо, което маже, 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 маже. Причаш на кукла, която обаче е зла, а не добра. Леле, дайте да ти подам ръка, момиче. Айде, избягам. Еми, good luck. Айде, да видим. Остава 2 минути. Ще таутна. Живи сме 12 човека. Доста сме живи. Той е бил само двама. Като гледам, не се справят добре. Така че... О, не, спектейтваш ме, защо? Значи сега бъдете готови за провали. Ужас! Както когато игра CS или FIFA. Когато не снимам, всичко е прекрасно. Когато снимам, всичко е ужасно. Това е проклятието на ютубъра. Винаги когато го показва пред публиката си, се провала. Нали? Има изключения, когато... О! Бягай! Бягай надалеч! Прокуден си! Хило! Чакай да се изправя. Бе, не ми скачи върху главата, бе, момиче! Ще ме нацапаш. Тук някой се го прекърши. Как е застарал? Все едно ще го снимат. Чувстваш се като вампир. Ама кой беше ти? С кем беше? Май беше онова малкото момиченце. Някой умря. О! Мече е умрял. Защо? Я да се пораздвижим насам. Ох бе! Плашиш ме така. Чакай сега, хем напред, хем назад да гледам малко турничко. Така че давайте само напред. Не трябва да гледам назад. Че зад мен може да е педото. Са там горе, като скачаш и вида. А! Тук сте непокътнати? И дори като гледам нямате зор да се мърдате. Така че... Ще остана малко тук. Няма да видя тук дали някой ще дойде. Не. Ама те наистина. Поне това момиче седи като паметник. Тук не мърда. Нали знаеш, че тук ще ти е по-трудно да избягаш. Е така седиш само. Леко надничаш и като видиш лопа на там. Май... Бързо, бързо. 30 секунди не ми се мре, моля ти се. Искам поне един рунд да спечеля. Поне един рунд да спечеля. Трябва да направя скока. Оп, готово. Този пич още си танцува тук. О-оу, точно сега ли реши да го направиш? Why? Бързо към дупката. Бързо, сега там ли бях? Леле, мале, ако съм тръгнал към оня път без изход. Малко се забавих, малко се забавих. Нула и бум. Успях да избягам. Хората, тук ще приключвам с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И боричи ви, ако те. Бай-бай!